doing? Oh, he's up! Гледайте да подадете крак. Сигурен крак, да. Добре, идеално, давай. Сега вече искам да 100% активно. Ангеле Бориса. Добре, гледай са. 100% активно играем, давай! Добре! Добре, точно така, няма никакви изисквания. Опитай врата да я запазиш. Опитай, да! Идеално! Дръж си го! Ето това е! Идеално! Това ми трябва! Добре, и това може. Идеално е. Браво, Ангеле. Добре, бе, браво. Идеално. Мисля, че е рано това пас. Излез си я набутай от друга страна. Отивай. Идеално, довършвай. Защитник. Решава, Ангеле, готова е! Е това е, отивай на десен! Е това е! Вече играем 100% активно. Идеално, играем, бавно е! Бав! Идеално удара, уби го! Добре, идеално! Готова, Ангеле, бавно е! Имаме вече двама на един, така че след като го преодолеем да играем пас на центъра на пата, който ще гардира, ние ще му дадем игра от втора позиция. Естествено, защитника ще дойде да прави двойна преса, ако е в състояние, ако центъра на пата се забави, ако не, ще трябва да защитават пространството пред вратата, вратаря се защитава вратата. Затваря го, но тук имаме подаване, скъсяване, стрелба, подбор на втора топка и завършена атака. Естествено! Е, това е! Давай, отивай, довършвай! Люси, играй, бе, Люси, бе! Браво! Айде, пробваме 5 атаки! Давай, играем! 100% активно! Играем! Добре, играем! Играем! Довършвай! Браво! Играй! 100% активно! Отивай! Ще те изпапкам! Довършвай! Виж го паса къде е! Изтърва го! И няма такива! 100% активно! Браво, Алекс! Търси контра! Браво, Алекс! Удари хълта! 100% гардирай! Добре, играем! Да, Ангеле! Добре, Ангеле, браво! Идеята е топката да циркулира от единия, прием учебна тарс, двойка централни защитници, два дефанзивни халфа, един офанзивен. И обратно, когато дойде тук, имаме вратар, двойка централни защитници, два офанзивни, два дефанзивни, един офанзивен халф. Тримата защитници трябва да се опитват така да пресират, че да отнемат топката и да вкарат в една от четвърте врати. Това е почти невъзможно, но така е начин. Контрол и владение тренирам и навици в защита да направим защитен блок, който при честен достиг да могат да отнемат топката.